Четвъртък традиционно пътуваме в различни дестинации по света, благодарение на Маги Гигова. Тя вече е в студиото. Започват пътешествията на Маги. Здравей! Здравей! Този път ще ходим до една страна, в която много често ще употребяваме думата бивш. За съжаление, това е империята Шам. Родината на Шамфастъка, на котките, на лалетата, мястото, където имаше много повече римски руини на квадратен километър, отколкото в самата Италия. За жалост, това е Сирия. Там живееха 24 милиона души върху 285 000 квадратни километра и беше наистина една много приветлива и много уредена държава. И наистина ми е страшно мъчно, защото 2 милиона и половина от тези хора вече са бежанци, изгнанници в Турция. И не се знае колко още милиона са тръгнали към Европа и въобще към неизвестното. Въпреки, че те живееха изключително добре, животът им беше много уреден. И честно казано, когато започнаха някакви размирици срещу Башар Аласът, аз не можех да повярвам, защото нямаше джип, на чието задно стъкло да не се виждаше неговия образ. Това е горе-долу, както се обърна палачинката след Тодор Живков. Такова ми беше усещането. По същия начин, нали, държавата изглеждаше уредена. Аз не мога да твърдя какво е бълбукало под повърхността. Но когато един човек отиде там за десетина дни или за две седмици и ходи на много места, в които аз, примерно, сега ще кажа бившия Хомс, бившата Хама, бившия Алепо или бившата Палмира, това са... Нали, ти говориш с хора. Те се чувстваха доволни от живота. И понеже правителството имаше много добра такава политика спрямо туризма, той беше невероятно добре уреден и целият този път, който се нарича пътя на Куприната, той минаваше покрай такива римски забележителности, за които сега ми капе кръв сърцето, те не само римски, че ще бъдат, ако не са унищожени, ще бъдат. В крайна сметка Палмира се нарича невестата на пустинята, така и викаха. Палмира идва от Палма, разбира се, но всички палмови оазиси наоколо са били или усечени от могулите, или от френските войници, които правили дървени въглища и ги изпращали във Франция, или от бедуините, които сечали дърветата, за да си правят огън в палатките и да се топлят, понеже в пустинята денем е горещо, но нощем е много студено. Така или иначе, Палмира е едно невероятно място и този храм на Баал, арамейския бог, който беше унищожен неотдавна, той е строен 32 години и е направен да изглежда така, че да прилича на древногръцки храм, защото е върху светилище на Зевс. Имал е 500 000 нита от твърд и от мек метал, за да бъде неустоим на земетресение. И когато идват турските войски, те изваждат нитовете, за да си направят от тях оръжие и ти го гледаш, той седно целият храм беше с откоси от куршуми. Така ти изглежда. Всъщност това са дупките на дупките от нитовете. И там си спомням, че живееха едни паленца, които се казваха Клинтън и Буш. Но въпреки лошото отношение към истинските Клинтън и Буш, към палецата отношението беше храниха прекрасно. Си. Храниха си ги. Даже аз исках да им дам някаква кифла. Те казват, не, те много добре са гледани, не се притеснявайте. Арката на 2000 години, която взривиха. Там, между другото, е един от най-големите запазени амфитеатри в света. За 15 000 места. Другия амфитеатър, който ме порази, беше в град Босра. Той пък беше за 37 000 места и по времето на Римската империя е имало евакуационни изходи, което, нали, помислили са за абсолютно всичко. Да. Но там е невероятна акустиката. Казват, че долу сцената, която сега е суха, е била с вода, от което акустиката на 37 000-ното място чуваш, като кажеш «О!» Долу на сцената се чува горе. Разбира се, отпред са били местата за патрициите, нагоре са правостоящите за плебеите, но хляба и зрелищата са им ги давали ей тайна. Представям си, след като говориш за тази акустика, какво било, когато амфитеатърът е бил пълен. Да, той сега се чува по същия начин. А между другото, около Палмира има невероятни гробници, които са още по-древни от римските времена. И най-известна е гробницата на тримата братия, която се отваряше само за 4 часа на ден. И отвън изглежда като, точно като една тракийска могила.
а вътре виждаш такива невероятни стенописи, точно за да не се повредят от слънцето. В това време, в което слънцето не грее, не влиза изобщо, тогава се отваряше. И си спомням, че бях снимала един мотоциклет, тапициран с персийски килим, който беше спрял пред гробницата. И за мен това беше представата за Сирия по това време, нали, древното и съвременното, които се сблъскаха по някакъв начин. Това, което виждаме в момента, е триумфалната арка в Палмира, която за жалост вече не съществува. Не отстъпва по нищо на Рим. А, не, има много повече, отколкото дори ми изглежда по-мащабна. Да, например, Алепо, той беше втория по големина град на Сирия и беше прочут с това, че в него живееха и доста християни. Мисля, че 25 000 християни маронити живееха там, както и арменски християни. Имаше и няколко синагоги. Евреите продължаваха да живеят въпреки лошите отношения на Сирия с Израел. Даже когато попълвах молбата си за сирийска виза, я трябваше да попълня и графа били ли сте в последните години в окупираните палестински територии. Оле-ле. И аз се чудех какви са окупираните палестински територии, после се плеснах по челото и сетих, че това всъщност е Израел. Та, в Алепо най-величествена беше цитаделата. Аз силно се надявам тя да е оцеляла, въпреки че бомбардировките там ме навяват на строго обратната мисъл. Значи, тя е строена 200 години. Между 12 и 14 век. И беше наистина някакво чудовищна крепост, в която се е събирало населението на целия град, за да може да, кога, в случай на война. Там се намираше и един хамам, който беше вписан в светилищата на ЮНЕСКО. Между другото, толкова много от нещата в Сирия, които вече са разрушени, са били в съкровищницата на ЮНЕСКО. Целия град Алепо, където правеха и прочутия сапун алепски с най-различни такива прекрасни етерични масла. И имаха един покрит пазар, който беше 30 км галерии покрит пазар. Километра? 30 км, който беше нещо абсолютно невероятно. Ние, нали, в нашата представа покрития пазар е Капала Чърши, но този покрит пазар направо ми събра очите, в който продаваха всякакви аромати, подправки, сирена, какво ли не, бижута. Просто това е едно от големите ми приключения там. Между другото, социалните жилища в Алепо изглеждаха като богаташките скъпи блокове в България. А да не говорим, там един апартамент струваше 300 000 долара, а пък тези скъпите къщи на местните звезди сирийски, примерно певци, артисти, най-големите им бяха по 2-3 милиона и изглеждаха като истински дворци. Просто това беше на брега на морето и една невероятна гледка, прекрасен град. Много близо до град Хомс е така изключително запазената тогава крепост, крак де Шевалие, на която тя е крепостта, в която никога не са влизали вражески крака. Тя никога не е била превземана. Даже прочутия воин Саладин отишъл, видял 30-метровите дебели стени и 39-те хуби се връцнал просто. Следващия път. Да, пропуснал я. Тя е била строена от рицарите хоспиталиери, които седалището им е било в Малта. И там имахме невероятно приключение, защото обядвахме в една от залите. Представяш си едни високи тавани, навънка плющи, страшна пек. Страшен пек, а пък вътре ти си на хладничко и местни хора, облечени като рицари, ти прислужват. Разбира се, имаше и коне в двора на крепостта и аз, която не мога да пропусна добитък без да му се метна. И имам пълна фотосесия върху рицарски кон с щит, с шлем и с какво ли още не. А между другото, в този град Хама, който не съм сигурна дали вече съществува, защото и там имаше страшно много размирици, той беше нещо като етъра. С традиционни занаяти. С традиционни занаяти и за да бъдат запазени традиционните занаяти, местното дружество на занаятите даваше един дюкян на занаячия срещу 40 долара на година. Това беше наема. Съвсем достъпно. Бурен смях. Но въпросът е, че примерно сарача или тързията, мъжете чаха и те везаха. Това нямаше женска професия, която да не се изпълнява от мъж. Или кундурджията. Той беше длъжен не само да показва и да продава, а да изучи, да има чираци, за да бъде продължена традицията. И там гледах едни невероятни мъжки танци, които те се качваха на раменете си и така танцуваха на два етажа в така наречения етър, ако може да се каже. В никакъв случай не е за Афимия. Това е една също изключително много запазена част от римски руини, която
някогашния император е кръстил на своята съпруга, която била от местните. И там е запазена главна... 1 км 850 метра от главната улица е запазена, която е била широка 87 метра. Това представяш си по-широко от Цариградско шосе, с паваж, с всичко, което можеш да си представиш. И понеже тя не е много така на кюше, не е много близо до някой град, но то пък и Палмира, да не би да е близо, тя е на 250 км от Дамаски, на около 150 от Алепо, по средата на пустинята и пак се нанесоха там. Така че не съм много сигурна и с Фимия какво ще се случи. Да не говорим за Маалюля, където продължават да говорят на арамейски. Това е езика, на който е говорил Христос. Той е на 40 км от Дамаск, с невероятни... В скалите са манастирите на света Текла, която е предпочела да стане светица и да лекува. Това е първата светица, която е била лечителка. И за да избяга от войските, предвождани от баща си, е минала през един проход, който се е отворил, за да мине, след което се е затворил и след това са бликнали минерални извори. Тя е започнала да лекува с минерална вода и с билки. Така че да се надяваме, че Маалюля ще оцелее с скалните манастири. Ние през цялото време си говорим за бившите и за това, което... Нали, между другото, половината Библия се развива на територията на Сирия. Целият Нов и Стар Завет. Там няма някой от пълководците, който да не е минал и да не е оставил следи. И горе-долу няма цивилизация, която да не е оставила следи. Аз се сещам за Латакия. Там пък са хотелите. Там е тяхното крайбрежие. Разбира се, не го бяха измислили много, защото, да речем, тук са хотелите, пък е там е нефтодобивната рафинерия, но няма значение. Но са ходили хора на почивка? Да, ходиха, но не беше популярна. Това беше на Средиземно море, едно прекрасно място. Но тя си беше популярна за местните хора, а не толкова за, примерно, чужденци, които биха дошли в Латакия на почивка. Аз си гледам от време на време лището, защото има толкова много неща, за които искам да разкажа. Примерно в Хомс и в Хома имаха едни нории, надявам се да ги има още. Това са... представи си Виенско колело, което е тогава, на времето е имало повече от 100, сега са останали 17, но те продължават да вадят вода и да произвеждат енергия. Представи си едно Виенско колело с диаметър 500 метра, което вади вода от реката. И издава един тракащ звук, абсолютно незабравим, но това е и нещо, което наистина не можеш да забравиш, като го видиш. И там, разбира се, и тепавици, и какво ли не още. И същевременно виждаме разрушенията, които са наистина потресаващи. Аз даже се сещам и за много близо, близо до Хомс, пак е имало християнска църква. Въобще, такива неща, наистина и там са живели много християни. Преди размириците християни и мюсюлмани, и те, от тези възвисените мюсюлмани, шиитите или суфитите, си живееха в прекрасни взаимоотношения. Даже те, между другото, суфитите и сунитите са по-така трън в окото на ислямска държава. И даже казват, че когато влязат в някое място, те първо избиват суфитите и след това християните. Защото смятат, че тяхната свободомислеща клон от религията, който приема всички останали и е много отворен към света, е по-опасен, отколкото дори и християнството. Ами Дамаск, това 4 милиона души живееха в този град и той си беше един абсолютно европейски град, който си имаше всичко, включително и една планина, в която ти се качваш, качваха се с семействата си хората в 11 вечерта, носиха си неща за пикник или в ресторантите отиваха и гледаш надолу целия град, който ти е в краката и свети с безброй светлини и виждаш един огромен, аз между другото си казах, Боже, това е един огромен витраж, който ми приличаше на кръст, така стилизиран. А всъщност това е сабията дамаскиня, която нашите баби и дядовци са възпели в народните песни и за която казват, че се е закалявала. Сега има две форми на легендата, когато я изкуват, са я закалявали в тялото на роб. За да стане точно тая дамаската стомана, която е била несъкрушима. Сега има и друга версия, че са я закалявали в телета и после ги изяждали. Не мога да твърдя коя от двете версии е вярна.
Но в Дамаск, ти като погледнеш, там са се случвали едва ли не половината неща от Библията, включително продължаваше да има и кулата на свети Атанасий, и кулата на свети Павел. Можеха да ти покажат и мястото, където пророка Мохамед е срещнал един християнски свещеник, който първо го е обърнал в християнската вяра и после Мохамед е създал мохамеданската. И той му е казал, че понеже се знае, че се родил пророка, го търсят да го убият. И баща му го е скрил. Както виждаш, твърде много се покриват по някакъв начин религиите. Между другото, в Умаядската джамия, която също е вписана в съкровищницата на ЮНЕСКО, точно по средата има един параклис, на който се кланят и мюсюлмани и християни и се твърди, че там е главата на свети Йоан Кръстител. И наистина е много странно, защото ти виждаш хора от всякакви религии, които отиват в една джамия, която... Деца се валяха по пода и си седяха в един ъгъл, някакъв проповедник, ислямски много яростно проповядваше. Влизат християни и се запътват направо към параклиса. Същевременно влизат и мюсюлмани да се помолят. А пък вечерно време приличаше малко на някакъв дворец от Хари Потър, защото тъмно, тя е цялата художествено осветлена и тя гълъби се вдигаха и слизаха по един много красив начин. Една много красива старинна къща имаше в Дамаск, която беше превърната в ресторант с патио по средата. И там, сега няма да си говорим за сирийската кухня, тя е нечовешки вкусна. Просто е... Съгласна съм тук абсолютно. Да, да, ужасяващо вкусна. До Дамаск бяха направили един ресторант, който се казваше 1001 нощ. И на пръв поглед пълен кич. Значи, посрещате ли баба отпред? Ами, първо е ресторант за 5000 души. И аз казвам, как 5000 души, бе? Те казват, ами 3-4 сватби на неделя и 5000 си ги запълваме. А не си правят заедно, са си правили? Не, те са така разделени. Примерно в единия двор, не, тъй подкрито не бе по-голямата част, в единия двор гледаш пирамидата на Лувъра. Така. В другия двор кулата в Пиза и може да и се качиш. В третия двор типична такава, примерно, ислямски дворец, в който се разхождат сервиторите, бяха облечени с разни галаби или с вече зависимост от темата, с рицарски доспехи. Като ти стане хладно, ти дават един рицарски халат да се загърнеш. Имаше и такива клетки с папагали, които говореха нещо на арабски. Още бяха го измислили да ти бъде интересно, въпреки че си е малко кич. И сега Сирия беше една изключително светска държава. Разбира се, имаше дами, които се разхождаха с черни абаи, но съм преследвала една 15 минути, за да мога да я снимам, защото на гърба на абаята й беше сложено лого на изключително скъпа френска фирма, изрисувано с камъчета. Това означава, че е правена по поръчка от въпросната дизайнерска фирма. Сега, разбира се, дизайнера, който вече е покойник, беше израснал в Марокко. И аз предполагам, че на тази основа очилата и бяха на друга дизайнерска фирма. А същевременно виждаш мацки с дънки, с голи пъпчета, обаче с покрити глави, които си седат двечките в кафене и пушат наргиле. За жалост, цялото това спокойствие, цялата тази ведрост на държавата вече я няма, но искам да кажа на хората, които така роптаят срещу сирийските бежанци, че никой не е тръгнал от добро. Те живееха в една прекрасна, уредена държава и си имаха живот, имаха си образование. Те, примерно, ти казват, ей, това хубавото ще се преди 30 години го строяха българи и не е мръднало. И ти се чувстваш щастлив, че сме оставили някакъв добър спомен. Или във всяко семейство има поне един лекуван от български лекар или поне един завършил в България. И те имат много добро отношение към нас, пък ние сега им го разваляме малко. За съжаление, трябваше да прекараме това пътешествие в минало време, но пък ни разказа толкова хубави неща, за което много ти благодаря, Маги. Ами да се надяваме, че там нещата ще се оправят, но според мен няма никакъв шанс. Докато геополитиката играе, няма никакъв шанс. Така е. Добре, благодаря още веднъж.